това е значително нарастване на възможностите за финансиране, като финансирането става директно от капиталовия пазар. Думичката директно е много важна, защото тя показва разликата, да речем, с един друг тип финансиране, е именно банковото финансиране. При банковото финансиране компаниите се финансират чрез посредничеството на банките. Инвеститорите, индивидуалните спестители и така нататък влагат парите си на депозит в банките и с тия депозити банките финансират компаниите. Докато на капиталовия пазар сделката е директна между крайните инвеститори и емитентите, публичните компании. Господин Карасимеонов отбеляза въпроса с кога една компания, дали в момента състоянието на българския капитал в пазар е подходящ една компания да излезе на него, да търси финансиране на него. Както споменах в началото, въпроса кога има и друга съставка, именно кога една компания е готова да излезе на капиталовия пазар. Защото в края на краищата излизането на капиталовия пазар означава, че собствениците на една частна компания продават част от бизнеса, част от компанията. И като всяка сделка, те, естествено, би трябвало да търсят най-добри условия за себе си. Всички знаем, че през различните етапи на развитие на една компания има разлика в източниците на финансиране. Речем, ако започнем съвсем от първия етап, който преди малко споменахме, а именно концептуалната фаза, там обикновено финансирането идва от създателите на компанията. Стартиращата фаза, там обикновено финансиране се търси така от една доста модерен термин, бизнес ангели, хора, които са готови да финансират едно начинание в много първоначална фаза. Съответно, следващите фази, в които се търси финансиране от венчър капитал, фондове и така нататък. Докато стигнем до момента, в който компанията вече е достатъчно развита и доказала се на пазара, показала е съответните резултати и е дошъл момента, в който собствениците на компанията могат да помислят за това да излязат на борсата. Не случайно това е момента за излизане на борсата, тъй като в този етап на развитие на компанията те могат да получат, да го наречем така най-простичко, най-добра цена за своя дял от компанията, дела, който ще продават. IPO-то и след това другите типове финансиране чрез капиталовия пазар, а именно дългово финансиране или чрез емитиране на облигации или пък използването на други хибридни инструменти, които имат черти и от дяловото финансиране акции и от дълговото финансиране, като да речем преференциални акции, варанти и така нататък, също са нови възможности, които една компания получава чрез капиталовия пазар. Какво друго се променя в компанията? Какви други ползи инкасира компанията от своя публичен статут? С излизането си на борсата, инвестициите в компанията, така както се казва, overnight, за една нощ стават ликвидни. Акциите вече се търгуват от инвеститорите на борсата. Основателите на компанията могат да продадат част от акциите си,
което и средства от това, които получат, могат да послужат за развитие на нови бизнеси. Изключително важно да отбележим данъчните преференции за компаниите, които се търгуват на регулиран пазар, в случая на българската фондова борса. Капиталовата печалба не е необлагаема, което означава, че частичното излизане от една компания не води до данъчно облагане. Да. Трети важен момент, трети плюс за една публична компания е, че тя получава обективна оценка от пазара. Ако до тогава оценката на компанията е ставала чрез така методи за оценка, да речем valuation, то борсата дава възможност да се намери цената на компанията чрез срещане на търсенето и предлагането. Значи открива се така пазарната цена. В този процес има още един плюс, а именно, че поради факта, че компанията вече е публична, поради факта, че акциите се търгуват, има изведнъж инвестициите в акциите на компанията станали ликвидни, цената, поне по принцип, би трябвало да е по-висока, тъй като вече нямаме дисконт за липса на ликвидност, да го наречем така съвсем кратко. Публичността на една компания действа позитивно и върху и стимулиращо върху цялостната, ако щете, структура, върху начина, по който се прави бизнес в компанията. Със сигурен съм, че част от колегите ще повдигнат въпроса, свързан с това, че публичните компании в България се присъединиха към доброволно поеха ангажимента да спазват кодекса за добро корпоративно управление. Редовните отчети към инвеститорите, факта, че в публичните компании има специален директор за връзки с инвеститорите, всичко това води до утвърждаване на едни добри корпоративни практики. На последно място, просто ще спомена, защото то е малко така като байпродакт, не е нещо, което се целенасочено се търси, но може би трябва да се търси и да се използва, защото това е така един инструмент, който ако се използва правилно, би могъл да донесе доста ползи на компанията. Това е редовното присъствие в медийното пространство. Както спомена госпожа Илкова, безплатно. Повече или по-малко това са ползите, стимулите и преференции от публичния статут. Със сигурност след малко ще очакваме от експозета на колегите, които са представляват топ менеджмента на вече публични компании, да ни кажат дали тая теоретична картина намира практическо приложение в България. Сега, може би е време да се прехвърлим към третия въпрос, а именно въпроса как. Ако една компания е решила, че е узряла да излезе на борсата, ако е решила, че сега е момента от гледна точка на състоянието на капиталовия пазар,